Николай Йорданов Милан. Павлин Иванов Павлов. Павел Маринов Димитров. Кой беше? Руслан. Аз. Руслан Филип Турой. Аз. Брат, не завърши ли те? Не. Имаш един друг да завърши. Светомир, нещо. Тук. Така, Тодор Павлов. Тук. Христан Кирилов. Тук. Кой? Аз. И Явор. Тук. Така, и липса само Бондар Георгия Богданов и... Женка, ти не ще го снимаш, али ма, Жени? Горе, горе. Горе да се вижда. Горе? Да, да. Те не си личат старите дрехи на камерата, не мръсна. Ела тук, бе. Сядайте, сядайте. А кой да види с кой си облечена? Я загащили сте, къде ще да мога да видим къде я сложим отдолу копчето. Щиката на копчето на горното и на долното ще бъде. А, ще сложим на това. Верната. Там лагава, скажи. Не мога да фана. Не го бути, не го бути. Не го бути. Сама ли да ви снима камера? До него е. Сама? Ей, не знам каква виолетка на мене. Ела си така. Ела не знам, лапчката е. Какво не знам се, не знам да чуваш. Ама така. Така важна е работа. Важна. Какво правиш? Чакай да се ме насипа. Не става? Става. Ома ти направо с връзката, що не става поне там? Е, нали трябва ли? Той ще удиши да. Нека да си облечем хубаво. Реса ли си? Съсреща си. Още малко. Още ли имам бърше сурата? Няма, те са от там. Има топка. После ще ги стигнеш, айде да ти по-хлабал. Ама не да занимаваме. Сини това ще я кажа. Цени отпред да се виждаш. Направи какво? Женушка. Марина, това е твоето? Ти що не го облече? Жене, тук си не ти леко.